Здравейте, казвам се Иван Филипов и съм регионален агроном на Кортева за региона на Ломи, Монтана. Днес е 7 октомври. Изведохме една демонстративна жътва на царевичен посев на фирма Кортева в землището на град Вълче Дръм с наш любезен домакин, земеделски производител Владимир Милев и с неговия син. Хибридите на Кортева за поредна година се утвърждават като лидер на пазара при царевичните хибриди, като добивите варираха от 1000 до 1250 кг от декар с влаги от 12 до 13,2%, което само по себе си говори за изключителната пластичност и бързото отделяне на влагата от кочаните и от зърното. А в ранната група на ранозрялост FAO 300 се отличиха изключително добре новите хибриди, които ще предлагаме на пазара и на вниманието на българските фермери от до година. Един такъв хибрид е P9367, който даде всъщност един от най-високите резултати с добив 1240 кг с сухо зърно, 12,6% влага на зърното. В демополето, което сме засяли пролета, сме засяли както старите и добре познати и наложени на българския пазар хибриди царевица на Кортева, така и нови хибриди, които те първа предстоят да бъдат пуснати в производството и в търговията на семена. Като това, което наблюдаваме, е изключително обнадеждаващо. Новата генетика и новите хибриди категорично се очертават с така стабилни и високи резултати, което само по себе си говори, че генетиката на Кортева при царевицата е с едни стабилни и така високи надстандартните добиви. Кортева е фирма, която е на първо място царевичарска компания, изключително богато портфолио в различните групи на ранозрялост при царевицата. Сами може да видите и самите постигнати резултати.